Това са маркучи Лайфлат. Плоски маркучи, главни тръби майки, сини. Има на 2 цола и на 3 цола. На ролки по 50 метра, като може да бъде 2 цола, 2 бара и 4 бара, 3 цола, 2 бара, 4 бара и 6 бара. Работно налягане, използват се за поливане. Цените, на които предлагаме, са много изгодни, понеже сме директен вносител. Както винаги за българските земеделски производители, цената, която аз ще ви предложа, няма кой друг да ви я предложи. Така че звъннете да се уточним. Ето колегата кара още един палет. Това е 3 цола на 2 бара. Има 3 цола на 4 бара и 3 цола на 6 бара. Всички ролки са по 50 метра. Или идвайте на място, или изпращаме по Еконт. VIP борса. Най-изгодните цени за земеделски производители. Заповядайте. Ще ви чакаме.